Когато за първ път чух тая песен, която вие пяхте, аз си помолих и казах: Господи, майка ми, аз вярвам, че на небето е при тебе. А тя знае ли, че аз съм повярвал? Когато на подуене я чух тогава за първ път. И тогава сънувах сън, че отивам на небето в един град целия от стъкло, улиците са стъклени, столбите са стъклени и някакви такива. И на едни столби стои един мъж, който е около 2 метра и половина. Стои там на столбите и казва: и аз вървя по столбите и не спреми. Какво те вълнува? Какво искаш да знаеш? Искам да знам, аз вярвам, че майка ми е на небето, но тя дали знае, че аз съм повярвал? И тогава той каза: майка ти се намира в този стъклен блок и тя знае, че ти и сестра ти сте повярвали. Той знае, че и сестра, аз не питам за сестра. Ти и сестра ти сте повярвали. Но има малко нещо против вас. И аз казвам: какво е това? Да не произнасяте името на човек, който не присъства в разговора, защото ставате причина за колене. И това нещо аз не съм го изпълнил и до днес. Не трябва да се произнася името на човек тук, който го няма. Защото ако е тук, по един начин, нали, ще говорим за него, а като го няма, по друг начин говорим. Сега, нали, научих за Марин, пастира на Златица, че е изговорил там една клетва и е ослепял. Не си играйте. Не дайте да мислите, че една дума може... Една дума. И сега е ослепял. Аз това да направя, аз това да направя. Нали, вчера научих. И Марин, този Благо, обади го с един чуд, да дойдеме да се помоли за тебе. Аз съм добре. И вчера е починал, днеска му е погребение. Пастора? Пастора на тия ромите там. Аз съм добре. Марин, който на Болина Ливада, заедно бехме, нали? Първо той проповядваше, след това аз след него. Малко, за малко време бехме, когато те напуснаха, обвиниха ме, че съм ги изгонил, дърпаха ме там по... Какво беше това за... Как се казваше това? За кое? Дето... Дискриминация. Някакъв съд за дискриминация. Да, да. И той и другите хора лъже свидетелство. И излъгаха миличките, нали, той го нямаше там. Обаче те излъгаха и аз ги попитах: кого от вас съм изгонил да стане и да каже, че съм го изгонил, защото аз казах: вратата е отворена, никога не сме гонили от църквата. Един да стане и да каже, че съм го изгонил. Те казах: всички. Всички ни изгонили. А един от неговия заместник казва: абе, пастире, викам, аз не съм пастир, аз съм проповедник, благовестител. Тая църква само за българи ли? Викам, не е само за българи. Това е молитвен дом на Отца за всичките народи. От всеко племе, народ и език, братата отворена, заповядайте, може да се молим. Те се разсърдиха и си излезнаха, нали, Бог да ги повилва. Помолихме се, Димчо се е обадил да дойдем или да се молим. Аз съм добре. Той е добре и днеска му е погребен. За съжаление. Друго нещо. Вие чухте това, което стана в Сърбия. Колко пъти тук ви предупреждавам. Разберете, и от вас, които имате оръжие, изхвърлете го от домовете. Вие вижте какво стана. Два пъти става в Сърбия. Един път в Белград и сега в едно село отново се е повторило. Един младеж излезнал и ги изтрепал там. Ако имате оръжие в дома, дома си изхвърлете го. Освен ако сте полицай, ако сте офицер, ако сте, нали,
имате право. Но президента на Сърбия каза, в Сърбия има раздадени 400 000 единици оръжие. Не е необходимо. Достатъчно е 40 000 на полицаите и на военните. Другото оръжие да се, ще се прибере. Знаете ли колко е в България? 900 000. 900 000 пистолети има из България. Полицай, военен, офицер има право да го, но да знае как да го съхранява. Да се заключи, защото аз свидетелствам тук, че когато бех на 10 години, на 9 септември, с моя братовчет, който беше на 8 години, влезнахме в техния къща, в спалнята на баща му и аз пред Бога свидетелствам, в ъгъла на спалнята имаше една толкова куп с патрони, пачки с патрони и една пушка. Вътре заедно с патроните, пачките. И ние сме на 10 години и на 8. И ако бехме взимали пушката и почваме да гърмим там, ще какво може да направи? Това е Войчо. Работеше дърводелец в Железници, там в този завод. За... Нали, после го изгоних от партията, както и де. Но мисълта ми е тая. Официално нашите власти заявиха, че в България има раздадени 900 000 единици оръжие. Това, което става в Сърбия, ми казвам, че ще почне да става в България. Оние, които имат право, имат законно право и са полицаи или войни, да. Ама това, че е член на партията или на тая партия или на оная партия, това не му дава право да носи оръжие. И свърлете оръжието от домовете си. И свърлете фловерките от домовете. Защото едно момче в долу Каварци така имаше фловерка и с фловерката в окото и това момченце ослепя. И после майката на момчето, ами та ни прави магият, майка му ни кълне, еми ще ви кълне, детенце за 10 години ослепя от фловерката. И свърлете оръжието от домовете си. Това между другото. Сега, за господата трапеза Господ ми даде сън. Ще се услужи днеска от двамата именяци. Георги и Оли Георги. И още нещо. Сънувах сън, че в църквата се намира голямата бойка. Вие я знаете, нали? И там някъде пред вратата трябва да измиеме краката. И аз се наведах над един леген, на сапанисах крака и десния крак, изми го хубаво до коляното и след това Жоро започна да имие крака и дойде един мой колега, който беше ми направил, беше нагласил една стълба там в Мездра, за да падна от стълбата, нали, да катастрофирам и да загина. Но Господ ме върна да отида да проверя стълбата и така се опазих. А той падна от друга стълба, от първото стъпало, удари си тук тазобедрената кост и си чупи коста. И аз го попитах, Георги, знаеш ли, защо паднал стълбата това? Знам! Не ме питай, знам. Знае защо е паднал. Този Георги дойде, взема уж да мие крака на бойка, откачи и крака и го понесе на бойка. Ей, къде понесе крака на бойка? Аз ще го измия. Какво означава това? Аз така ми слапа, вие разсъждавайте. Бойка е символ на църквата, на много хора от църквата. С единия крак тя е в църквата, с другия е в света. Дали аз не съм с единия крак в църквата, с другия в света? Дали вашите синове не са с единия крак в църквата, а с другия крак в света? Това се отнася за нас, за нашето събрание. Не знам защо. Освен това, Господ ми каза, измий си обувките. Аз с тия обувки бях на село Копах, там в градина. Изми си обувките. И аз сутринта си мих обувките. Защото
мястото, на където стъпвам, е свято място. И ние не си даваме сметка. Ние не имаме страх от Бога. Ние не имаме страх от Бога, че се намираме в свято място и се намираме пред Божието присъствие. Добре, продължаваме. Няма много да говорим. Честит празник на всички, които носят името Георги и Гергана. Бог да ги благославя, да ги пази, да им помага. Петре, аз да питам нещо. Последно, може ли на такива празници да се черпява нещо, да се почерпва, да за почерпка? След служба. След служба, да. Може, да. Защото бяхте казали, че никой да не внася храна в църквата и почерпки. Аз затова не съм взел, иначе не мина през закъл. Ние заставахме да не ми носят храна на мен. Защото хората знаят, аз съм сам и ми носят. Едни ми носят домати, други краставици, други напълнил съм хладилник и стига. Не ми носят вече никаква храна. Не ми носете храна. А когато ми трябва храна, аз се обада на някой, на Теменушка, и Теменушка пристига с турбите и ми напълни. Или на някой друг, или на Димчо, или на Гери, или някой друг, той ще ми... Не дейте да ви носите, да ви носите дома храна. Яйца ми носят, не знам и на мен. Нема, аз не съм да се огоявам. Нема да се огоявам. Така, кажи, брат ми. Да съобща за това, което ме помоли Дан Шарев от затвора. Един от затвора християнин, който му присъди излизане, моли, който има на сърце, да му изпрати някой лев. Защото парите, които бяха дадени за затвора, брат Петър беше дал, на сърца ти, дай да гледаш, почти приключиха. Ако някой, нали, срока е вторник, защото не знам защо, и ако някой има на сърце, след като размисли и се помоли, аз ще му дам данните, по които трябва да преведе парите. И друго, свещеник Димитър от Штатите, в болница, с опасност за живота, сега още не знам дали е жив. Нямаш информация. Изпратим едно писмо, със снимка, как те са го снимали близките на носилка, аз си пратих снимката. Не да, и там има отдолу и изглежда, това е края, това е неговите. Това е неговите думи. Неговите. Исках да ви видя, толкова исках да ви видя. Господ да покаже милост. Това е за сега. Исках да ви видя, но изглежда, това е края. Но Господа му предаде вяра. Амин. Обаче се оправи, завърши курсовете за такива свещеници, предложиха му да стане, понеже има едно висше образование, нали, ВИП е завършил, на владиката, как се казва, не знам там. Викари. Викари. И той подаде молба за викари. Извикаха го в Ловов мост, градско управление или беше там на МВР. И казва, иска си да станеш викари. Да. Е, за да станеш викари, трябва да подпиши една тук декларация. И той казва, ка декларация? Еми такава, като и на мене, искаха от мене, че сътрудниш на държавна сигурност. Той казва, аз не мога да, аз съм свещеник. Абе, не се притеснявай, ти свещеник, обаче, нали, и отива при владиката и владиката го пита, какво стара? Абе, викахаме там на Ловов мост. Ви карат ме да подпиша някаква декларация да сътрудничам на държавна сигурност. И това, как ще подпишам? Аз съм свещеник. Абе, я не се прави на ненормален, всички сме подписали. Това са неговите думи. Всички сме подписали, всички младици са подписали за сътрудничам на държавна сигурност. Всички пастири, а на мен е майор Николов ми каза, не майор Николов. Шефа на комитета по вероисповеданието. Само двама пастири не са подписали. И това са братята Куличеви. Заинатиха се, тия македонци ли ги нареча, не знам какво, заинатиха се и не искаха да подпишат. И затова ще идат в затвор. Защото не искаха да подпишат. Така че, обаче, не е наша работа да съдим сега нито пастири, нито свещеници, нито него горкия, защото, но, тия думи не ми харесват. Исках да ви видя, но изглежда, това е края. Тези думи са много опасни за него. Никога не изговаряте тия думи. И никога не казвайте, Господи, прибери си ми. Защото това е работа на лукавия.
Когато кажа ми, Господи, прибери си ми или Господи, прибери си го, аз съм ви писал съм го, казвал съм ви, тогава помагаме на врага. Ама той много се мъчи, Господи, не е твоя работа. А като иде в ада, по-малко ли ще се мъчи? Остави го на Бога тук да се помъчи, да се покае и Бог да го освободи. Никога не казвайте, Господи, прибери ме, Господи, макар че на някой човек му дойде до гуша някой и казва, по-добре да си отида, ама не знаеш там, като си отидеш, какво те чака. Не знаеш. Сега казва ми, през седмицата си седех и ме заинтересува една дума. Седех в кухнята на кревата и си така мисъл ми дойде. Лъжец. А мъртвите, които от сега умират в Христа Исуса, се намират в блажено състояние. И казвам, Господи, какво е това блажено състояние? И изведнъж дойде едно такова състояние в мен. Едно състояние на мир, на нищо не те вълнува. Некакво състояние, не е това, което те посещава святите. Некакво състояние за един миг го усетих. Е това състояние. И когато човек е болен, може да каже, а, за кого е тук да се мъча? Я, Господи, ми прибери. Никога не го казвай. Никога не го казвай. Може да си плащаме за някои хитрости наши, за някои грехове и така нататък. Добре, да започнем. 805. Да. Добре, продължавам. На червения кръст, там на Голгофски кръст, предаден сам Исус на Бога своя дух. Жестока пресмъртта, ужасни болки те, God.
Христите, с радост през вечността, как сам в небето аз, ще хваля любовта на моя славен спас. Жестока без смърта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Моя Библия, следващо. Моя Библия, моя книга си, колко радост имаш ти в мен, щото е маме в своите ръце, и читател святи редове. Мир в небето чудно се разгражда, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Гвозде и в ръце носете, жажда и напукани уста, и венец от рани на главата, копие в святите ребра. Миг небето чудно се разгръща, Бог с любов поглежда сам към мен. Виждам там на кръста на Голгота, о Исус за мен е наранен. Хули ругат ми подигравки, слез от кръста, щом си Божи син. Дявола безвкусна всички клоки, но хвала специално служение. Продължаваме да се молим и за тези хора, които ми е написали, с едно изключение, за покаяние и спасение, прибавете Славена и Калина, това са дъщери на брат Мирослав от първия му брак. Славена и Калина, за покаяние и спасение във вашите списъци. И задраскайте Стояни Даниел на Таня,
Таня се обади и каза, без да сме я писали, сме включили нейните синове. Те са здрави, нямат никакви проблеми. Аз съм ги извадил от тия списъци, които са 350, нали, които тя ги е предложила. Два пъти сме ходили с Мирчо, Димчо при нейните. Но тя казва да ги махнем, защото нейните синове са здрави. Слава на Бога, щом са здрави. Тогава на техно място слагаме Роман от Димитровград, който има заболяване на гръбначния стъп и за неговия дом и има, има проблеми в дома му. Така че Стоян и Даниел ги задраскайте. Майката не е съгласна да се молим за тях, за Ицерене. Защото излиза, че като се молим и за другите, дали излиза, че и те са обладани, психично болни или нещо други. Но това е нейно желание. Ние ще си, ако има други, които не желаят техните деца, техните роднини да бъдат тук в списъка, да ми се обадат, да ги махнем, за да не стават недоразумени. Защото стават недоразумени и ни казват, защо не си включил моя син, моята дъщеря. Други казват, защо си ги включил, да не има недоразумени. Тук има един списък, Веска за личен асистент. 4 часа, 460 лева. Заплата. Търси се такъв личен асистент за 4 часа, получава 460 лева заплата. Юлия. И ако може да я сложите там на списъка към... Моля? Ако може да я сложите към незрящите на списъка. Да я добавите тя... Ако може... Към незрящите... Слябите. Да я добавите към следващите. Тя незряща, а че е незряща. Веска е незряща, да се знае. Юлия след COVID, влошено здраве, операция, преплитане на червата. По принцип, след COVID винаги има влошено здраве. Ивайло след COVID, тромб. Мария след операция от преплитане на червата. Много е отслабнала. След COVID. Всички са след COVID. Александър 6 години не може да говори. Аутизъм. Аутизъм след ваксина. След отстъпление. След отстъпление. Бойка. Лакомия. Болни бъбреци. Бактерии. Ирина. Борислав и Климен. За покаяни и спасени. И други. Брато. Чеди и племеници. Сега, за да се молим и за тях, след отстъпление тия Ирина, Борислав, Климет и другите трябва да се върнат в църквата. Те, ако са отстъпили и ние се молим, толкова ще стане. Трябва да се върнат, така иска църквата. Дори казва, ако някой е отстъпил от вярата и ако някой е станал еретик, нали, и е проповядвал друго учение, ерес, и се върне в църквата, дори Православната църква каза, че тогава може да се направи изключение да се кръсти втори път. Да се кръсти втори път. И тук аз чета по-надолу така. Милена, паника, така отказан лък. Кирил, хазар. Имела, знаете, че я върти някакъв дух, там и пее и говори. Тервел, Красимира, алкохол и цигари, дъщеря на Яво. Красимир, алкохол. Ели, лакомство. Иво, алкохол на цецка сине. Виолета, хазарт и наркозависима. Роман от Димитровград, заболяване на гръбначния стълб. Натка от Ловеч. Радослав, на 10 май има операция. Това е внука на сестра Мария. Мартин, наркозависим на винчето сине. Димитър от Добрич и майка му. Депресия. Велислава, психично отклонение. Милка, 50 годишна, също депресия. Кристина на Стара Розалия. Ето я, Криси. Здравей, Криси. Ще се молим и за тебе. Людмил.
майка му е в Германия. Тук идва леля му, искат Господ да извърши чудо, дай Боже да извърши чудо. Людмил мисли за самоубийство. И той Людмил, ако баща му има пистолет или автомат, може да направи поразие. Вие разбирате, че има хора, които не са добре. Не са добре. Да се молим и за Людмил Господ да го развържи и да го освободи. Владо, Емилия, дух на страх. Кристина, не, това е Емилия и Кристина са и двете са болни от шизофрения. Не дели ли между нас Господ да го благослови и съвършено и церене. Атанас от Ямбол, Любомила за изцерение и благословение. Анелия за освобождение от страх. Александра на Богинка дъщеря. Александра, майки казва, че е добре, слава на Бога, ходи в друга младежка църква, дай Боже там. Така, Величка от Бургас, Герган с проблеми и за покаяние, Зарко и Емилия на Марето, Димитър Димчо, баща му Петя на Теменушка дъщеря и Костя на София, брати Иго, баща на Алекс, Славена и Калина дъщери на брат Мирослав. Молим си за тяхното привличане към себе си. Сега той се опитва да им говори, те казват, татко, това въпрос да го отложим и за друг път. Добре, тежко болни. Кирил от Бургас, рак на панкреаса. Петя отново я споменяваме. Мариан от Велико Търново. Павел на сестра Теодора, брати. Йосиф в Израел. Панталей има дископатия. Петко в Англия, брат Петко. Майка му Снежана и Ионита са налегло. Петрана има дископатия от Стара Загора. Калинка левхимия. Господ да я изцери напълно. Йордан, парализиран, знаете го, нали? Който идваше тук с съпругата си и дъщерите си. Иванка на Ради, не знам, заминаха ли си, за... знае ли някой нещо за теб? За Иванка, парализираната и Ради. Не, не за Мариана. А Иванка... Гергин. Беше тук преди малко, ама се е изпарил. Та не си отишъл, Гергин. Продължаваме да се молим за Гергин. Светла Лупус, Маргарита Паркинсон, Петка от Добрич, тук имам един друг списък, и Григор парализиран, брат Божидар го предложи, той е от Бутонец от болницата. Теменушка за защита, Валентина на Цвети майки, брат Шоро го бернах там. Валентина, има ли информация? Цвети. Същото е. Същото. Също състояние, да. Може би и ти знаеш. Пак е така. Налегло. Петър Чакъров е налегло. Илия на Веско баща му, на количка и налегло. Никола, парализирано детенце, сега сигурно е на 14 години вече. Кристина, късоглество 4 диоптера, 12 годишна. Изабела, късоглество 7 диоптера, 13 годишна. Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи. Митко от Пазарджик, с високо кръвно и сърдечни проблеми. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза. Евдокия има проблеми с Томаш от чревния тракт. Катя, майката Нани, с тумор в главата, в много тежко състояние, само отговаря на да и не. Отговаря да и не на въпросите на хората. Мирослав в Германия и Таня в Пазарджик, парализирана лява страна, много силни болки в лявата ръка имаше, след като я посетихме. Една неделя и се молихме,
за нея. Тя изповяда, че болките са спрели в работа. Сега спи спокойно, обажда ви се често. Моли си за нас и ние се молим и за нея. Молете се за Ясен, който има проблем с нервите и страха. И за Михаил, който има нощно напикаване. Господ да се смили над Михаил, да се смили над Ясен. И тук има още списъци, това го четахме на Бойка. Брат Христо ти предлага молитви, Лиляна Петрова, Павлина и една сестра, която е на 77 години. За здраве, сили и защита, спасение на домовете им. Брат Веско го споменахме, Илия го споменахме. Петър Чекеров също, Маргарита и Виолета, Петка от Добрич. Здравка от Божурище, здраве, сили, защита и спасение на домовете им. За брат Здравко и сестра Фиданка с пълно изцеление и защита. За брат Александър и съпругата му от Горна Оряховица, не? Горна Оряховица. И за Коста в Германия, защита на домовете им. Свещеник Димитър, здраве, защита, служение и дома му. Алеша в Португалия за пълно освобождение. Галя Шевченко, здраве, защита на дома й. Брат Петко го споменахме, Мирослав също. Коста, дома и работа. И Хилда, сестрата на парализирания от Исул в Израел. Добре. Е, браво, Елини. Минали? Добре ли си се? Искам да поставя нуждата, да. Да. Искам да прославя името на Бога. Айде, прослави. Казвай, имах много силни болки в десния ми крак. И благодаря на Бога и на братите и сестрите, които са ме подкрепили в молитва. Аз съм съвършено изцелен кръка ми. Слава на Бога! Искам да поставя нуждата за един брат, който има много такива силни атаки, като че има джостинчески по краката му. Нека да го подкрепим по литва, Господ да го развържи и да го освободи, с особени силата на Святия Дух и всякакви болки да се махнат от краката му. Който е брат, как се казва? Как се казва? Как се име? Казва? Как се казва? Тук? Как се казва, той е брат? Дето е... Борислав. Борислав, добре. Така, дайме да се молим по-отделно за всеки един. Това означава да сидим и тук два часа. Господ ги чу. Издигаме ги пред Бога. Ето ги тук всичките. Ето го и Ясен. Господ ще го освободи от страха. Не бой се, Ясен. А Михаил, Господ да го докосне. Да го изцери от това, но на Михаил, баща му, дядо му, ако имат оръжие, трябва да го изсвърлят от къщата си. Ако имат оръжие. И ако майката има оръжие, също да изсвърли оръжие. Защото ние бехме с Димчо при един човек 13 годишен, който се изпускаше и не можеше да ходи на училище. И се оказа, че неговия баща има магазин за оръжие. И когато му казахме, че трябва да смени професията, той продаде магазина. Всички книги, които прегледахме в дома му, бяха атеистични, ги свърлихме и той стана охрана в една банка, промени си професията и неговия син беше изцерен и тръгна на училище. И се оправи, иначе не можеше да ходи на училище. Казвам това, защото нали, аз знам, че е възможно
един от дядовците на Михаил да има пистолет и да гърми. Сега майка му не може да заповяда да изхвърлят пистолета, но може да каже майката: отричам се от оръжието, което дядо му е имал. Отричам се от всяква наследствена обремененост. От всяква наследствена обремененост на детето ми, за да може да се махне този дух. Добре, ще се помолим и след това ще минем към втората част. Няма да говорим много, да се изправим и да се молим и за болните. Всемогъщи Боже, Татко наш небесен, Ти си вездесъщ Бог, Ти знаеш всичко, Ти си Творец и Господар на Вселената. Ти знаеш всички тия личности, тия лица, тия мъже, тия жени, тия деца, които са записани в тия списъци. И ние изпращаме тия списъци пред Теб, да стигнат до престола на благодата и оттам да дойде заповед тези хора да бъдат изцерени за Твоя слава и за наша радост. Амин. Молим Ти да ги благословиш, да ги помилваш, да ги изцериш. Молим Ти за малкия Михаил и молим Ти за свещеник Димитър. Не знаем и дали е жив, той казва, че това е края, но ние знаем и, че края го даваш Ти. Да, Господи. И затова Те молим и да го върнеш на семейството му, да го върнеш в църквата. Да, молим и Ти за Мирослав, да го изцериш, да го укрепиш. Молим и Ти за тежко болните. Молим и Ти за Кристина, Господи. Пълно развързване и освобождаване от атаките на лукавите духове. Молим Те за Ясен, молим Те за Кирил, освободи ги, Господи, тия, които не само Кирил, но и други, които са вързани от този демон на хазарт. Развърши ги, освободи ги, да не си играят с огъня, защото знаеме кой стои за този хазарт. И ние Те молим, Господи, да благослови всеки един от нас сега, души святи, да дойдеш между нас и да минеш от глава на глава, от сърце на сърце. Твоята сила и Твоята благодат да мине през нас, да ни изпълни, да ни докосне, да ни развърже от всяка измама и всяка лъжа на лукавия. Молим Те също за тия, които не сме ги предложили, за брат Пламен и за други блата и техните семейства. Молим Те за семейството на този брат, който днеска го изпращат от този свят. Той е бил Твой служител, благослови децата му, съпругата му, утеши ги. Господи, също Те молим за ония, които са били наранени в Сърбия поради това, че децата им са избити с огнестрелно оръжие. Молим Те, тия майки, тия родители, утеши ги, Господи, и вразуми управниците на Сърбия не само да говорят, но да конфискуват огнестрелното оръжие на гражданите в Сърбия, а същото да направят и нашите власти в България, за да няма такива трагедии. А това е трагедия за много домове, да не се случва и при нас. Господи, вразумявай ни да ходим по Твоите пътеки, по Твоите стъпки, за да ни бъде добре. Също Те молиме, Господи, много хора се обаждат и питат, ще има ли война. Не знам, но Ти знаеш, Господи, каквото и да стане, дори и да има война, Тие знаме, че и в огъня, да ни вкарат и оттам можеш да ни извадиш.
Но те моли ме не допускай България да бъде въвлечена във война. Не допускай, те моли ме за по-скорошно прекратяване на това безумие в Украина, където загиват деца, жени, старци, войници и от едната и от другата страна загиват млади хора. Вразуми ги ти управници да седнат на маса, да се разберат и да спре това безумие. Мили се, Господи, и над нашата страна и опази България от катастрофални наводнения. Амин. От катастрофални земетресения. Амин. От бури, урагани, торнада. Амин. Но и от вътрешни междуособици. Да, Господи. Молим те, Господи, тия, които настройват българи срещу българи, разкривай ги, изобличавай ги и показвай техните нечестиви дела. Амин. Разкривай нечестието и делата им. Амин. Господи, ние не можем нито да осъдиме, нито да оправдаеме, но не можем да похвалим това дело, което е направено срещу главния прокурор на България. Това е терористичен акт и тия терористи, и тия вдъхновители да бъдат разкрити, изобличени и докарани до покаяние. За да не горят във вечния ад. Защото знаеме какво ги чака тия, които посягат на властите, които ти си наредил. Молиме те, президента, министър-председателя, министрите, прокурора, главния прокурор, прокурорите да бъдат под твоя защита. Амин. А терористите да бъдат разкривани и изобличавани. Амин. Всяка подготовка на терористичен акт в България да бъде разкривана. Амин. Моля те, давай мъдрост, знание, разбиране на полицаите, на следствените служби, да разкриват терористите, да ги разкриват и изобличават и да не се пролива невинна кръв на територията на София и изобщо на територията на България. Защото тази кръв ще вика за отмъщение. И тия убийци не могат да разберат, че ще платят много скъпо със собствената си кръв. Да, Господи. Ние те молим, Господи, за децата на България. Да, Господи. Разпуснати се, ето, чухме свидетелства на директори, на учители, 12-13 годишни деца висят по кръчмите, по ресторантите, по сред нощ. Няма дисциплина, няма ред. Ние те молиме да се възбори ред и дисциплина в училищата. Слава да бъде на името ти. Днеска ще си спомним за твоята смърт, Господи Исусе. Ние ти благодарим, че ти си остави твоя ученик Искариотски да те предаде. Ти сам се предаде, като каза аз съм, за да го спасиш, но той поломтя за 30 сребърници и те предаде с целувка. Но ти изтърпя да те плюят, да те ругаят, да те бият с камшиците, стоягите, с търнения венец и всичко и търпя за мен и за моите брати и сестри. Та ние, грешните човеци, нищожните, слабите, да можем да участваме в Твоето възкресение и да бъдем там, където си Ти. И да гледаме славата Ти, която Ти беше дадена преди сътворението на света. И затова ни дай с страх и трепет, с благоговение да заставаме пред Теб, да ядем от Твоето тяло, да пием от Твоята кръв и да вярваме, че така ставаме Твои братя и сестри, които Твоя Небесен Отец, на които Твоя Небесен Отец даде правото да се наречем чеда Божии. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, поклон на святото Ти име. Амин. Амин. Може да седнете.
Библия по откровение, видение. Когато каза ти си вездесъщ Господи, виждам на небето образа на Исус Христос. Така. Когато каза, че да, ти си вездесъщ Господи, така започна молитвата. И видях образа на Христос на небето. За Кристина. Виждам едно черно куче, което се разкарва по улиците, такова улично, не агресивно, се движи напред-назад, средно голямо. Ами те са наясно, нали, че това куче търси да те охапе, но Господ те пази, не бой се, не бой се. И за Господи благословените, и чувам пак този стих. Искайте и ще ви се даде сърцето и ще намерите, попайте и ще ви се отвори, защото който иска получава, който търси намира и който хлопа ще му се отвори. Една сестра, за която се молиме, али аз се моля за такава сестра, която има проблеми като на Криси, започва да се противи и му казва: дяволе, няма да те слушам теб, в името на Исус махай се. И вика и започнах да се променя. А иначе беше паник. Нали паника така. Така, разбрахме се. Сега минаваме на втората част. Но ще поговорим върху 6 глава от Йоанна. Ще продължаваме да настояваме, защото продължават и други хора да проповядват. И аз ви казвам, вие, които идвате тук и пиете от кръвта на Исус, и ядете от тялото на Исус, и след това отивате на друго место, и казвате, ядеме символи, се колебаете. За единия крат сте тук, за другия сте там. Трябва да сте убедени какво трябва да ядете и какво трябва да пиете. Защо ви казвам, че символите няма да ви помогнат. Съдния ден Исус ще ви каже, не ви познавам. Ама ние сме Божи чада, ние сме твои брати и сестри. Не знам дали сте мои брати и сестри, като не искахте да пиете моята кръв и да ядете моето тяло. Не искахте. И затова ние продължаваме с тази 6 глава от Йоанна да поговорим върху нея. Исус им отговори и рече: истина, истина ви казва, дирите ме не за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовете и се наситихте. Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще ви даде Син човечески, защото върху него е положил своя печат Отец Бог. Тогава го попитаха: какво да правим, за да извършваме делата Божии? Исус им отговори и рече: делото Божие е това, да повярвате в Онова, който е Той пратил. А те му рекоха: каква личба ни даваш, за да видим и да ти повярваме? Какво вършиш? Бащите ни ядоха манна в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а моят Отец ви даде истинския хляб от небето, защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. А те му казаха: Господи, давай ни всякога тоя хляб. Исус им рече: аз съм хлябът на живота. Който дохожда при мене, няма да огладне, и който вярва в мене, няма да ожадне никога. Но казах ви, че и ми видяхте и не вярвате. Всичко, що ми даде, дава Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпъде вън, защото слядох от небето. Не, за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая, от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреса в последния ден.
Тази е волята на Оногоба, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него да има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Възроптаха против Него юдеите, задето рече: аз съм хляба слязал от небето. И казваха: не той ли е Исус, Йосиповия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва: слязох от небето? Исус им отговори и рече: не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреса в последния ден. О пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене и има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ми ядоха манна в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки как може той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден, защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец, и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът слязъл от небето, не както бащите ми ядоха манната и умряха. Който яде този хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернау. Тогава мнозин от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му роптеят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори плътта, нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някой, които не вярват. Защото Исус отначало знаеше кои са вярващи и кой ще го предаде. И рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако не му бъде дадено от мой Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те: да не искате и вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на живия Бог, на Бога живи. Исус им отговори: не аз ли избрах 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда Симонов Искариот, защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде. Амин. От 26 стих Исус им рече: истина, истина ви казвам, дирите ме не за това, че видяхте чудеса. Ние знаем колко чудеса видяха юдеите и въпреки това не повярвах. Видяха и възкресението на Лазар. Нека дойде някой от този свят и ще повярваме. И дойде от този свят и не повярва. Кой даде
хляб в пустинята на юдеите. Много отдавна, когато повярах, четех Библията, се молих и казвам: Господи, кой беше този, който през деня беше огнен стълб, а през нощта, а през деня облачен стълб, а през нощта огнен стълб, за да свети и да ръководи твоя народ. И тогава сънувах сън. Сънувах, че евреите са в пустинята и един огнен стълб между тях ги огрява и на този огнен стълб пише: Исус Христос, сигурна защита. Той беше тоя, който ги пазеше в пустинята и ги водеше. И те после го разпънаха и го убиха. И го убиха. Разбира се, чрез него ние изповядаме символа на вярата, всичко е станало. Чрез него са сътворени пътпадъците. Чрез него са дадени тия пътпадъци на евреите да се хранат. Чрез него са създадени гълъбите, тревата, житото. Чрез него всичко е сътворено. И този, чрез когото всичко е сътворено, еврейският народ извика: Разпни го! Разпни го! А в какво го обвиняваха? Пилат казваше: аз не намирам никаква вина. Никаква вина в него. Въпреки това, Данте Алигери го е служил в ада или в чистилището, че Пилат денонощно си мие ръцете и те винаги са окървавени. Защото той като властник имаше право да го пусне, имаше право и да го разпъне. Но всичко Бог го е допуснал. Така и ние ще кажем: всичко Бог е допуснал. Бог е допуснал Хитлер да запали Втората световна война и да загинат 54 милиона души. Дали? Бог го е допуснал. Ама в съдния ден всеки ще си отговаря от убийците за всяка капчица кръв. Защото Бог предупреждава за кръвта, че тя вика, вика как по-късно отмъщение. Тази кръв, която се проля сега в Сърбия, тази кръв ще вика за отмъщение. Тия родители, тия деца, които извършиха това, децата на децата им ще плащат за тая кръв. Но няма кой да каже на тия деца. На тия деца им се казва, че може да скачат, може да се занимават с глупости, може да стрелят, може да убиват. Но да се върнем на този текст, който прочете. Бащите ми ядаха манна, пустинята и измряха. А който яде моето тяло, няма да умре до века. И затова ние сме си събрали тази вечер тук, за да ядеме Христовото тяло, за да пиеме Христовата кръв. Как става това? Не знам. Не знам, но аз го вярвам, защото вярвам, че Исус е Творец на тялото, Творец на кръвта, Творец на всичко. И всеки път го повтарям, за да го запомниме, че Той напълни артериите и вените на мъртвия Лазар с кръв, свежа кръв. Лазар беше умрял, кръвта беше станала на вода. Вече миришеше. Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знам, че винаги ме слушаш. Но това казвам, за да повярват тия. Лазаре, излез вън! И Лазар излезна вън. С кръв, свежа кръв. И живя дълго време. И го преследваха юдеите да го убият и него. И той, преданието казва, че избягал на остров Кипър, в Ларнака. И аз имах тая чест да отида и да видя костите на Лазар. Те пазят в един сребърен ковчег. Те се виждат през стъклата. Това са мощите на възкресения Лазар.
Сега, с мен са спорили някои пастири, казват, той не е възкресен, той е оживен. Той е оживен 4 дни, дали може да бил в кома и след това Исус го е съживил. А защо мириш? Той е възкресен. Ние четеме в Евангелието за възкресението на Лазар. Може хората в кома да прекарат 20, 30, 40 дни. Ето сега този от Афганистан, 50 дена, колко е изкарал в Хирогоп. И сега е дошъл на себе си. Но това е съвсем друго нещо, защото той е там сложен на изкуствен сърце фелдроп и в момента, в която изключат апаратурата, човека си заминава. И така, аз вярвам, че Исус е творец на кръвта и че той, когато взимаме неговото тяло, взимаме от този хляб, той преосъществява този хляб в негово тяло, защото не можем и ние човеците да ядем човешко тяло, но в действителност ние ядеме неговото тяло. Има такива примери, вали разни муласи са се усъмнили и когато са вземали, започнали се дърчат месо и са се ужасили и Господ ми е проговорил. Нали искаш да знаеш, да видиш, ето не можеш да идеш тяло. Но като ядеме този хляб, ядеме тялото. Но като пиеме тая чаша, от тая осветена чаша, която той е превърнал в Христова кръв, пиеме неговата кръв. И в това не се съмнявайте. Не се съмнявайте! И не вярвайте на ония, които ви говорят, не, не е кръв, то е символ, не, това е обикновено вино, това е обикновен хляб. Не се съмнявайте, но вярвайте, защото при него ще отидат само ония, които вярват, не които умуват и философство, а които вярват. И още нещо тук говори, че никой не може да дойде при Исус, ако Отец ми не го привлече. И тук е проблема, нали? Ние се молим сега за брат Мирослав, за двете му дъщери. Те са му отговорили, татко, друг път ще говорим по този въпрос. Но по-добре е той да не говори с тях, аз му казах, вместо да говориш с тях, говори на Бога за тях. Вместо да говориш с Петя, говори на Бога за Петя. И ние ще говорим на Бога за Петя. А ако има и други, вместо да говориш на Иво, говори на Бога за Иво. Иво да повярва. Същата история и с вашите, и с моите родини. Нека да имаме по-дълго време. Аз бех изобличен тая нощ за това, че Господ ме нарече мързеливец. Аз му обещах, че всеки ден един час ще стоя на колене и ще се моля, един час ще чета Словото, един час ще слушам предаванията и ще участвам в песните. Обаче обещах му и на другия ден не го изпълних. Не го изпълних. Искате ли? И казвам, Господи, искам да се доближа по-близко до Тебе. Искаш ли? Да, Господи. Два дена строг пост. Само на вода. И ще се доближиш. Чувате ли? Това е път. Пост и молитва. Нема друг начин. Пост и молитва и ще се доближиш. И така ние разбираме от думите на Исус, че Бог е който привлича хората към Исус. И какво тогава трябва да правиме? Ами, когато имаме любим приятел или роднина, какво трябва да правим? Трябва да се молим, Отче, привлечи го към себе си. Аминь.
Открий му се, привлечи го към себе си. Но имаме едно чудесно обещание. Повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. Амин. Ще си спасиш, когато преди много години се разправихме с моя баща и той беше под влияние там на тия партийни величия от градско управление, от районното управление. И аз сънувах сън. Аз тогава ми беше мъчно, че баща ми не иска да повярва. Обаче сънувах сън, че е настанал страшния съд. Господ съди хората там надолу към Арци на кръстовището. Баща ми върви пред мен и той му каза да мине в дясно. Аз съм, ама Господи, ама той вярва. А на другите им казваше само, ти нали знаеш за къде си? И всеки си тръгваше налево. Ти нали знаеш за къде си? И отдели 300 души. И минаха години, дойде време, когато баща ми се съгласи да сключим мирния договор, едно по едно. Отричам се от това, това, стой! Тук да си помисля, да, продължавам. Натам отричам се. И започна да се усмихва, гледа в тавана, викам, ко гледаш таван? Едни хора, вика, облечени в бели дрехи, много красиви ми, викат, айде, идвай. И ти какво им отговори? Чакайте малко, още не сме свършили мирния договор. Практика го видях, това е мирен договор, какво прави. Видях го какво прави. И отидах да нахрана кокошките и като се върнах, той станал от кревата и вика, бе, кой те дигна, бе? Дойдоха, вика, двама красиви мъже, като германци. Той си мисли, че германци са много красиви. Не знам защо така. Като германци, вика, и вика, ставай ти си и царе. И той стана. А не можеше да се обърка. И Бог го изцери от рак на панкреас. Но, за съжаление, му помогнаха и аз съм виновен. Не позволяй да му се дава никакво лекарство, защото това лекарство ще коства живота му. Има моменти, когато Господ казва, никакво лекарство, никакви доктори, трябва да се покорим. Какво направи? Дойде един мой братовчет, моля ти се, ела да ми хванеш един петел там. И аз отидох да му хвана петел и докато аз отидох да му хвана петел, беха му натъпкали в устата аналгин хинин и тоя аналгин хинин лекарката каза, че го е унищожила. Защото много хора са в България, това се пази в тайна, много хора са си заминали от този аналгин хинин. И той беше дълго време забранен, защото е бил отровен. И това ми обяснява лекарката, той е силно лекарство, Бог те е предупредил. Лекарката ми говори, Бог те е предупредил. А това лекарство, той не е ял 2 месеца, панкреаса, ципата била изтънена, но не може. И другия лекар също в поликлиниката ми каза, не може. Човек, който е болен от рак на панкреаса, после да се храни нормално и да му нема нищо. Не може, защото храната не може да се смила. Щом е започнал да яде, баща ти е бил здрав. Но, както и да е, работата е в това, че един след друг моите родини си отиват в небето. Ако ние стоиме както трябва пред Бога, Той знае какво да направи. Как да ги привлече към себе си. Всички сънища са Негови, всички обстоятелства са Негови, всички благовестители са Негови. Ще изпрати един, втори, трети и така ще се обърнат, за да може да се спасат. А ние трябва да му бъдем верни и тогава роднините ни ще тръгнат след нас. Как така? Слязах от небето. Как така той е слязал от небето? Еми, не може да го разбират. Защо? Защото духовните неща духовно се разбират. Плоският човек не може да разбере как Исус е слязал от небето. И слязал ли? Ние го вярваме. Всички християни, православни, католици, евангелисти вярваме. И заради нас, и заради нашето спасение слезе от небето,
въплати се от Святия Дух и стана човек. И Дева Мария, и се роди от Дева Мария и стана човек. Стана така. И го вярвам, че е така. Защото Духът е, който дава живот. Плътта нищо не ползва. Плътта нищо не ползва. Аз съм хляба на живота. Бащите ми ядоха мана, пустинята и измряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, няма да умре. Мисъл, няма да умре духовно. И наистина ще мине време, някой от нас, както каза апостол Павел, ще умрат, а някой от нас пък, той слага себе си в тия, в миг на око ще се променим. Вярвате ли го това? Седа тук, Исус идва и моето тяло става друго, вашите тела изведнъж стават други. И не се променят, стават духовни тела. Такива, каквито са били при създаването на Адам и Ева, когато беха невинни преди греха. Преди греха. Истина, истина ви казвам. Ако не ядете плътта на Сина човешки и не пиете кръвта му, няма да имате живот в себе си. И хората, които не се причистяват, имат някакъв живот, но нямат духовен живот в себе си. Нямат духовен живот в себе си. А който яде моята плът и пие моята кръв, той има живот. И този живот е вечен. И аз ще го възкреся. Исус не може да говори неверни работи. Аз ще го възкреся в последния ден. Вие, които ядете, ние, които ядеме от това тяло и пиеме от неговата кръв, ще бъдем възкресени в последния ден. Освен това, който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Това, което правим и го наричаме причастие, а някои пастири казват, това не е причастие, ама апостол Павел казва, че е причастие. Апостол Павел казва, не се ли ние не сме ли съпричастници в неговите страдания и съпричастници в неговата слава. Ставаме съпричастници на Исус и помежду си ставаме съпричастници и ставаме роднини. И затова казваме, че църквата е нашето духовно семейство. И всеки християнин трябва да има такова духовно семейство. И ако не му харесва тук, да отиде на друго место, в друга църква, но трябва да посещава и да бъде, да членува в едно такова духовно семейство, където вярващите да знаят, че те са негови духовни брати и сестри. Който мене е приел, както мене, тук е друго, както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез него, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Исус живее чрез Божия Дух, чрез Духа на Отца. Който яде Христовото тяло и пие Христовата кръв, ще живее чрез Христовия Дух. Христовия Дух ще бъде в него. Който го отвърля, работата на лукавия е да ни намери, да ни ядоса, да ни накара да се грешим, да направиме някаква грешка, да се изцапаме и да кажем, няма да взимам. Няма да взимам. Ели да ни стане лошо, оле-ле, сега ни стана лошо, ще хапна малко, нали, ели, падна ми кървото, ще пи едно кафе и после почва да ти кажа, няма да взимаш, ти пи кафе. Тук искам да ви кажа, че тук четеме, че след вечерята, след като беха яли пасхалното агне, след като беха яли с дреболиите, с другите, с горчивите треви и така нататък, с безквасния хляб беха го яли, след безквасния хляб, тогава Исус пише тук след вечерята.
Исус взема от хляба и каза, това е моето тяло. Взема чашата и каза, това е моето вино. Така че апостолите беха яли. И на ония, които се опитват да ми докажат, на мене, Бог да ги прости, Бог да ги прости. Пастири се опитваха да ми докажат, че още не била настанала Пасхата. Още не била настанала Пасхата и апостолите са яли квасия хляб. И това са баптисти, методисти, не знам какви, нали, че още не била настанала Пасхата. А писанието казва, а след вечерята, а след вечерята, след ядане на Пасхата, как се яде Пасхата? С квасия хляб ли се? С квасия хляб, питам ги тия, които проповядват, че хляба е квас. След Пасхата, след вечерята, Исус взема от хляба и каза, това е моето тяло. Това е моето тяло. Това говори Исус в синагогата, която получаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха тия думи. Кой може да ги слуша? Тежки са тия думи. Но Исус знаеше в себе си, че учениците му ръптаят против това и рече. Това ли съблазнява? Абе, ако видите си на човечески да възлиза там, където е бил попреди, и те след 40 дни, тия, които му останаха верни, го видяха, че възлиза там, където е бил. И видяха неговото възнесение. Видяха неговото възнесение. Но, слава Богу, една малка група от учениците, 11 души, 12 практически Юда с тях, остана и той между тях. Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога, живи. Не аз ли избрах вас 12-те, но един от вас е дявол. Ние познахме ли, че Исус е Сина на живия Бог? Опитахме ли го, че е Син на живия Бог? Имаме ли свидетелства в живота ни, че Той е Син на живия Бог? Имаме ли свидетелства, че Той ни е посетил, че Той ни е изцерил, че Той ни е отговорил на молитвите, на молитвите? Имаме ли ги тия свидетелства, защото ако гледате пътешественика, ще видите една сцена, където пред Небесното царство стоят двама ангели и питат свидетелството. Къде ти е твоето свидетелство? Ти можеш да влезеш. Къде е твоя пропуск? Къде е твоя пропуск? Дали аз сънувах сън? Не знам дали този брат е жив, преди много години. Че се изкачваме в долу Камарци към манастирчето Света Троица, но където отидахме, там се оказа, че по лето има един огромен град, който там на Светата Троица е вратата към този град. И всеки носеше по един кръст. И когато там във вратата имаше един прорез, така, и всеки си даваше кръста, взимаха му кръста, и отгоре падаше нещо, каже штрак. И аз дадох моя кръст и когато ми вземаха кръста, изведнъж падна отгоре нещо штрак и едно картонче, на което пише пропуск за небесното царство. И аз си вземах този пропуск и в това време идва един брат Стефан от Бургас. Брат Петре, абе, намери един кръст, вика, защото аз нямам кръст. Сега да не ми се обидат някои, че нали, това се е случило с тех, но това е истината. Говоря ви истината. Абе, викам, Стефане, всеки си има кръст, бе, къде е твоя кръст? Ми аз го оставих, вика, долу. Ами, оди си, вземи кръста. Кой ще ти даде кръста? Неговия се кръст да ти даде на тебе, да ти дадат на тебе пропуск. Той всеки си носи кръста. Еми, аз го оставих долу. Това беше съня. А в това време Стефан спеше при мене в хол. Сутрита се събудих и му разказвам съня. Той казва, знаеш ли какво значи това?
Днес аз съм дошъл от Бургас на разводно дело, да се разведа с жена си. Стефане, не отивай. Или ако отидеш там, помирете се. Не, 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 аз твърдо съм решил, ще се разведа. Разведе се и замина за Германия. От тогава не съм го чул. Разведе се. Тие, които сте се развели, ако вие сте причината за развода, взимайте си кръста. Къде ви е кръста? Господ ще ви попита. Къде ти е кръста? Или имаме други задачи. Али, оставате някакъв кръст, да носим някакъв кръст, да гледаме някой болен, да гледаме мъжа си, да гледаш жена си, да гледаш детето си, някакъв друг кръст. Носи си кръста, защото ще ти дотреба. Ще ти дотреба и ще ти попитат. Къде ти е кръст? Ами там некъде долу го... Ага, не може да се влезе тук. Трябва да ми дадеш кръста, да ти дам пропуск и тогава да влезеш. И тогава да минеш от тук. И така, кой е този кръст? Ами трудностите на християните, християнския живот. Хулени, плюти, клеветени, ругани, преследвани, подигравани. Подигравани. Нека да не си хвърляме кръста. За съжаление, и аз за себе си говоря, че не съм такъв, какъвто трябва да бъда. Настъпи ли ме някой, аз му отговарям. Не трябва. Не трябва, брати си. Носете си кръстчето. Е, понякога някой се увисне на кръста ти и ти дотежи, ама понеси го малко. Защото той кръст ще ни дотрябва, за да получим пропуск за Небесното царство. Не ми се става сутрин да се моля. Ставай! Не ми се ходи на църква. Тръгвай! Тръгвай! Носи си кръста. Насилвай се, защото така казва Исус. Насилници ще влезнат в Небесното царство. Които се насилат, а които ги мързи, няма да стане. Лениви рабе, защо не даде мината на банкерите? Какво значи банкерите? Трябваше да дадеш твоето свидетелство на други хора, да другите хора да повярват чрез твоето свидетелство, а не да го заключиш и да го закопаеш или да го увиеш в кърпата и да кажеш: благодаря ти, Господи, за това свидетелство. Ама ето, чухте, Алини, искам да прославя Бога. Ето това е. И това свидетелство нейното си записва горе. Лили прослави Бога. Лили има свидетелство. Разбирате ли какво ви говоря? Добре, сега казвам и по-откровение тази нощ. Двамата именяци трябва да отслужат Господната трапеза. Да заповядат. Двамата Георгиевци. Брат Георги Цеков и тук има Георги. А, Георги, излизайте. Понеже говорим за... Слушайте. За кръвта и за тялото Господне. Да. Искам да споделя нещо, което видях тук в София, в Българска църква, сега по празниците, по великденските, и което ме впечатли силно и което смятам, че трябва да бъде пример за всеки един християнин. Беше отслужващ се пак Господна вечеря, раздаваха се тяло и кръв Господне и едно момченце, което беше, нали, в ранна детска, някаква детска възраст, 10 годишно невнимателно, събори даровете на земята. Свещениците там, които бяха, Божиите служители, обиколиха веднага местото. Единият от тях буквално легна на пода и с език облиза пода, за да не се настъпи, да не се нещо, да не бъде поругано. След това го поляха със спирт и след това го запалиха. Мисля, че това е истинското отношение, което трябва да има всеки един от нас към кръвта и тялото Христове. И за това, нали, това нещо за символи, никой не би го направил, ако вярва, че това са символи, а не тяло и кръв Господни. Тези свещеници ясно да демонстрирали, че това е кръвта на Исус. Ако бяха символи... Георги, помоли се. Така изобщо боли се за и за кръвта, и за хляба, и за хората, които ще...
Господи, ние ти говорим, че ти ни покани на твоята свадба на трапеза, Господи. Ето днес идваме при Тебе, който си умрял и си възкръснал за нас, Господи. Господи, ти извършваш Господната трапеза, Господи, и те молиме, Господи, ти да отслужиш, Господи, чрез Твоята църква на това място и да преобщиш всеки един от нас към себе си и към Твоя вечен живот. Молиме те, Господи, молиме те, Господи, направи това вино, Твоята кръв, Господи, насилите. Излей духа си върху него, Господи, нека действително той да стане твоята кръв, Господи, която се проля на кръста за нас, Господи, която пием от нея, Господи, и тя да ни даде живот, да ни даде духовно здраве, да ни даде освещение, Господи, да прогони всеки един враг от нас, Господи, насилите, мощното име на Исус от Назарет. Молиме те, Господи, и този хляб, Господи, да стане Твоята плът, Господи, на силите. Ти, ти беше човек, Господи. Ти беше Бог и стана човек, Боже, за да обогатиш нас, Господи, на силите, за да можем и ние да станем деца на Твой небесен Отец. И те молиме, Господи, чрез Твоето въплощение, Твоя хляб истинска храна, Господи, и нека то небесен хляб, Господи, Твоето въплощение да ни нахрани, Господи, и излей, Господи, духа си върху хляба, Господи, го направи Твоя плът, Господи, на силите, и нека, Господи, да ни насити за вечен живот, да преминем от смърт към живот, Господи, на силите, и да влезем в дълбините на вечния живот, да се уподобиме на Тебе, Господи, на силите, да се уподобиме на Тебе и да живеем живот изпълнен със Святия Дух, Господи, на силите, и да бъдем духовни християни, Господи, да бъдем свободни от всеки грех, Господи, да имаме духовно развитие, Господи, и в нас да няма никакви духовни и физически болести, Господи, силите, и демонични натоварвания, Боже, в името на Исус от Назарет те молиме, Господи, амин. Амин. Така, може да седнете малко, кой има право да участва? Единственото условие е да вярва и да бъде кръстен. Защото хората, които не са кръстени във вода, те не са в Божието семейство. За съжаление, знаем ви какво става с домовете, за нещо скъпи брати и сестри, мои приятели в Баптистката църква, техните деца вече са на 38, 37, 36 и не са кръстени. И някои от тях отпадат от вярата. Те обаче си участват към Божията трапеза, но не е редно. Кой друг няма право да участва? Жените, когато сте в месечното очистване. Не е редно да участвате. Ако някой е извършил някакво престъпление, ако някой е бил наранен от някой, наранен, този, който е бил наранен, трябва да отиде при оня, който го е наранил и да го поиска прошка. Такъв е реда. Да, ама той не ми поиска прошка, как ще му пуста? Ти, който си наранен, трябва да отидеш при хора, дето те е наранил и да му поискаш прошка. Знаете ли защо? Защото той, който е наранил, на него му е трудно. На него му е трудно да се прекъши. Един ден, една вечер, в работата, един мой работи, като ме пошла, ти ли бе, ти какъв си бе, ти за какъв си мислиш ли, ти какъв си бе, да прави на пух и прах там. И аз гледам, нещо му е станало, на друга ден отивам на работа, отивам при него, той седнал на тези дяфа, седи така и гледа кузло. Ненчо се казва, ще ти, абе Ненчо, абе вчера аз съм ти дал някакъв повод ти да ти не го кажеш, бе. Защо бе, той изключи, не бе, какво ми стана, бе, извинявай, бе, прощавай, бе. Разбирате, да му подадеш ръка, той дето те е наругал, да се освободи, а не да се запане. И сега, Бог да ми прости, той брат, дето вие го чухте, че казва, дома ще си избиеме за една дума. Тя вика така, аз викам не така и ще си изтрепим. За една дума. А защо е така? Защото всеки иска да бъде негов.
И така че ако има, прегледайте си живота и ако има някой да ви е наранил или да ви е наругал, обадете му се сега по телефона от мойки и му кажи. Ако те е наругал, ей, приятел, прощавай, че ме наругай. Прощавай, че наругай ме направи на нищо. За да може Господ да подейства. Моята леля Ана и каза, че една жена така е наругала. Там на магазина за хлеба. Те има, бабичко, не знам какво. А вика, на другия причастник. И аз отивам от тях и викам, абе жено, вчера нещо съм грешила против тебе. Не бе, не бе, бе, бавано бе, не бе, аз съм, аз какво ми стана на мене, тете? То ти се накара бе, прощавай бе. И като отидах, вика, в църквата и като приближах към частата, една светлина, цветна върху чашата и ми зарадва тая светлина, една звезда светна и ми зарадва. Може би си мислите, че това са дребни работи. Не са дребни. Не са дребни. Освен това, тази нощ, той сън не озадачи, че с единия крак някои сестри са в църквата, с другия крак са в света. Не само сестри, а и братя. А и братя. Много е трудно да се опазим от света. Вие знаете какво става сега. Имаме страна. Прави се опит да бъде убит главния прокурор. Един казва, заслужава си. Друг християн ги казва. Тие дето правят опит да ги ликвидират. Християни, не се бъркайте. Идете. Не знаем ли какво става там. Но ние не може да, одобряваме никакъв терористичен акт. Никакъв. И виждате какво става. И затова някои от вас ще се заплетат и ще вземат страна, ще вземат страна и като вземат страна, вземат страната на убийца. И вземат страна на убийца. Не може да одобряваме война. Към която иде, каквато иде. Войната върви, казал папа, той казал, войната си върви. Но християните сме призовани да проповядваме и да изпадаме мир. Искаме мир на Украина, мир на Русия, мир на Судан, мир. Искаме мир. Ние искаме мир. Обаче ако, абе те си заслужават, тия там в Судан трябва да им изрежат главите. Ставаме се участници, ставаме се участници. Нека да внимаваме на какъв дух сме. На какъв дух сме. Може ли да участва някой, ако сутринта взима лекарство и пил вода или пил кафе, за да си досъдиха кръвото? Може. Аз ви казах от Амона, че апостолите бяха се наяли. Макар че православната църква се изисква да бъдеш в пост. Поне един, два, три дни. Не такъв пост, какъвто се прилага при евангелистите само на вода, но да постиш, да не идеш блажно два, три дена. По-добре, по-добре да сме в пост. Но ако си пил вода или си пил кафе, да ти се дигне кръв, не се притеснявай. Пристъпи напред, защото те, апостолите, ядох от тяба и пих от вимто след вечер, след като беха вечерно. Не е толкова страшно. Другото, което може да ни препятства, е ако някой, на някой практически сме дали някакъв оброк или пред Бога сме дали оброк и не си изпълняваме обещанието и не си дали ще ви дава пример, ви казах вчера. Един пастир отива, пастирски си практически отива при една сестра. Иска тя да изтегли пари от банката.
Тя тегли пари от банката, дава ги на пастира и на сина му. Минава един месец, два месеца и тя пита, каква ще ми върнете парите, той каза, но те пари не ти трябва. Ако има такъв между нас, да не посяга. На те пари не ти трябва. На мене ми поиска един брат на времето, 200 сума. Дъщеря му си купуваше апартамент и аз му дадох тая сума. Мина, той каза, след 2-3 месеца ти връща парите, минаха 2-3 години. Викам, какво стана там, със заема ще ми връщат. На те пари не ти трябва. На те пари не ти трябва. Разбирате ли? Да. Ако такова нещо правите, не пипайте, по-добре. По-добре. Ако имате въпрос да вземали или се съмнявате, че не сте достойни, че не сте достойни, питайте, то имайте предвид, че точно лукавия ви нашепва тая дума. Защото аз ви казвам, че нито аз, нито някой от вас е достоен. Ние не участваме, защото сме достойни. Всички сме недостойни. Но има неща, които на всяка цена ни трябва да правим. Ни трябва да ходим и на врачка, на гледачка, при магиосници, при екстрасенци. Когато ви говорим и за тия неща, разберете ми, хората закъсаха с тия музики, с тия неща, които, нали, рок, рап и така нататък. И когато сега се освобождават от тия музики, идват при мен и свидетелстват, че вече са добре. Че вече са добре. На никаква цена не трябва християнин да ходи да му гледат. Но тук е работа, много хитро се използва това, с някой пророк в някоя църква и той минава за пророк. Такава пророчица имаше от Света Неделя. Всички я величаха и тя ме покани от тях на гости. Събрали се и така толкова много хора в нейния дом, около 30 души. И тя ме пита, брат Петре, какво ще кажеш за Ванга? Викам, ако ми дадеш думата, ще ми кажа. И почнах да говоря, казвам, Ванга е лъже пророчица, лъже учителка. И тя отиде, вземах тавян, почалаха да канат срещу мене, да ме анатемосват. А тя е пророчица. А тя не е пророчица, тя е гледачка. И народът тича при сестра Ана от Света Неделя. Тя е гледачка. И после идват и ми се извиняват тия хора, които някой път не знаем. Али? Някой път не знаем. Но ако усетили, че пророка ни говори лъжливи неща, бягайте. Бягайте. Добре, разбрахме се. Има ли някой, който да си съмнява, че не трябва да вземе, защото е речист или нещо? Кажи. Защото се разгневих сутринта и се скарах с мъжа ми. И затова не знам дали трябва да взема. Гняв. Нападнаха ни някакви бесове. Има един четех за... Един цвети отива на гости в един манастир. И там игумена се кара на един монах. Ама със гняв. И той светията му казва, брате, той пак се казва, брате бе, какво? Абе зайде в слънцето. И той, верно, прощавай, братко, прощавай. Няма време. Слънцето да не те залезе. Нали? Може да се гнивите, но не се грешавайте. Слънцето да не ви залезе гниви. Какво трябва да направим? Разгневяваш се на някой човек там. Обръща се по някой. Пачо, ме прощавай, накарах ти се. Пачо, ако ти поискам прошка, ще ми простиш ли? Разбира се. За тебе, ако ти поискаш, ще ми простиш ли? Ма разбира се. Толкова е лесно. Обаче дявола се старае да ни запъне. Какво? Да поискам прошка на това.
И доведа ли това? Научете се бе, толкова е лесно. Съжалявам. Ей, тази дума. Съжалявам. Моля ти се да ви прости. Употребявайте я по-често. От сърце трябва и за тази трудно. Ей, от сърце, разбира се. От сърце. Но и да не от сърце, тя след това ще стане от сърце. Като почнеш, нали да искаш прошка. Добре, друг има ли? Ако нема, да. Не, няма ли. Добре. Добре, да, пристъпиме към... Заповядайте, братята, братята Георги. Нека да се молиме за хляба. Господи, издигам този хляб пред Теб и вярвам, че Ти правиш това. Преосъществяваш хляба в Твое тяло. И Те моля да осветиш всички, които ще вземат от този хляб. Амин. И да им дадеш вяра, че заедно с хляба те взимат от Твоето тяло. Освети братята и сестрите. Освети този хляб. Преосъществи този хляб. Преосъществи го, Господи. То е Твое тяло. Ето разчупвам го. Както Ти беше разчупен на Голгота, на кръста, така сега разчупвам този хляб на отделни малки парченца. И всеки, който вземе парченци от този хляб, да го приеме като тяло Христово. Освети този хляб. Преосъществи този хляб. Исусе, Ти присъстваш на това възпоменание. Сега, когато правим това, ние си спомняме за Голгота. Ние си спомняме за Твоята смърт. И ще възвестяваме Твоята смърт, докъде дойдеш пак. Ние възвестяваме сега, пред целия видим и невидим свят, че Ти умря за греховете ни. Че Ти беше разкъсан на Голгота на кръста. Заради нас, грешниците. И затова искаме да ядем от Твоето тяло, да пием от Твоята кръв, за да бъдем съпричастници, както на Твоите страдания, така и на Твоята слава. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, Господи. Моля Ти за всеки, който ще посегне да вземе от този хляб, да вярва. Дай му вяра, предай му вяра, ще взима и яде Твоето тяло. И така всички заедно да станем едно тяло Христово. И това тяло е Твоята невидима църква. Слава, чест и поклон на името Ти. Господи Исусе Христе, Сине Божий, с това тяло, с този хляб, влез в сърцата ни. И направи сърцата ни жилища. И живей с Твоя дух в сърцата ни и в душите ни и в духовете ни и в умовете ни и паметта ни. Живей с нас и в нас. А пък ние вярваме и изповядваме, че като ядем от това тяло, няма да умрем до века, но ще живееме. И Ти ще ни възкресиш в съдния ден. И ще бъдем там, където си Ти, за да гледаме славата Ти, която Ти беше дадена преди свят да бъде сътворен. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Амин. Господи, взимам и ям Твоето тяло, да ми не изгориш, защото Ти си огън пояжда за недостойните. Недостоен съм, Господи, до на основание на Твоята покана. Идвам, Господи, при Теб, за да възвестя Твоята смърт,
за да засвидетелствам, че Ти умря за мене и за моите братя. Господи, ям Твоето тяло. В името на Отца, Сина и Святия Дух се прекланям на Святата Троица. Амин. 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 Вземете, брата, и раздайте на Божия народ. Забравих да ви кажа, беше ми открито за това, преди Господна вечера, поне да умием телата си с чиста вода. И тук искам да прочета нещо. Помийте се, очистете се, махнете от очите ми злите си деяния, престанете да правите зло, научете се да правите добро, търсете правда, избавете огнетен, защищавайте сирак, застъпайте се за вдовица, тогава дойдете и ще осъдим, казва Господ. Да бъдат греховете ви като багреница, като сняг ще ги избеля, да бъдат червени като пурпур, като вълна ще избеля. Ако поискате и послушате, ще ядете благата земя. Ако пък се отречете и упорствате, меч ще ви изтреби, защото устата Господни говорят. Имаме два пътища. Да послушаме, за да ядеме благата земя. Другия път е меч да ни изтреби. Всеки да си направи сметката. Така да се молим и за виното и кръвта Христова. Господи, издигам тази чаша и вярвам, че Ти в момента я преосъществяваш в Твоята кръв. Благодаря Ти за това видение, което ми даде, когато брат Димитър Куличев, покойния, се молеше за чашата, че от небето слизаше една тънка струйка кръв в това вино. И затова аз вярвам, че когато отпия от тая чаша, заедно с това вино ще пие от Твоята кръв. Дай това убеждение и тази вяра на моите брати и сестри. Амин. И те моля сега, освети ни и очисти ни, Господи. Амин. Освети ни и очисти ни от всеки гняв, от всеки грах, от всяко неверие, от всяко съмнение. Амин. Пропади всяко съмнение от нас. Амин. Господи, с пълна вяра и пълно вере да се оставяме в ръцете Ти, да пристъпваме към чашата Ти с Твоята кръв, която Ти проля на Голгота на кръста за мен и за моите брати и сестри. И те моля, освети всеки един от нас, който ще вкуси от това, от тази чаша. И ето аз пристъпвам със страх и трепет пред Тебе, да не ме изгориш, Господи, защото Ти си огън, пояждаш за недостойните, пък аз съм недостойни. От недостойните, Господи, но поради Твоята покана идвам, за да пия от Твоята кръв и изповядвам, че заедно с това вино пия Твоята кръв. Амин. И нека Твоята кръв да мине по моите вени и артерии, да стигне до сърцето, да го очисти. Амин. От всичко това, което е лъжа и измама. Амин. Да очисти сърцето ми от гняв, от негодование. Амин. От неверие. Амин. И очисти сърцата на братята и сестрите, които пристъпват към тая чаша. Амин. От всичко това, което не Ти угодно, което Те оскърбява. Амин. И помогни ни да очистим и домовете си от всичко това, което Те наскърбява. Амин. И домовете ни да станат църкви. Амин. А душите ни храмове на Святия Дух. Амин. Слава да бъде Нивито. Господи, изповядам пред цялата сила на врага, че пия от Твоята кръв. Амин. Семи, брат Георги, и пи от Христовата кръв. Семи, брат Георги, и пи от Христовата кръв, която за теб се проля на Голгота на кръста. Раздайте, брати и сестри. Първи псалом ли да почи? Първи псалом. Боже, не он е човек, който не отива
по събранието на нечестивци и в пътя на грешници не стои и в сборището на развратители не седи, а в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй с нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Ще прославя Господи Царю и Тебе ще възхваля, моя Бог, Спасител, Твоето име ще прославя, защото Ти ми беше покровител и помощник и избави тялото ми от гибел и от принците на клеветнически език, от уста, които казват лъжа, беше ми помощник и против ония, които въстанаха против мене и ми избави по голямата си милост и заради името си от скърцащите зъби, готови да ме изядат. От ръцете на ония, които дирят душата ми, от много скърби, които съм имал, от огъня, който удушва от всяка страна и всред пламъка, в който не бях изгорял. Из дълбините на отровата адова, от нечист език и лъжлива дума, от клевета на неправеден език пред царя. Душата ми беше близо до смърт и животът ми беше близо до ада и преизподни. От всички страни ме обкръжаваха и нямаше кой да помогне. Дирих с очи подкрепа от людите, ала нямаше. И си спомних за Твоята, Господи, милост и за делата Ти от века, че Ти избавяш ония, които се Тебе надяват и ги спасяваш от вражи ръце. И възнесох от земята молбата си и се молих за избава от смърт. Виках към Господа, Отца на моя Господ, за да ме не остави в скръбни дни, когато нямаше помощ от горделиви човеци. Ще халя името Ти непрестанно и ще възпявам и славословя, защото молитвата ми беше чута. Ти ме спаси от гибел и ми избави от зло време. Затова ще Те прославям и хваля и ще благославям името на Господа. Бидейки още момче, преди да бях сръгнал, да странствам, открито търсех мъдрост и молитвата си. Пред храма съм се молил за нея и до край ще я търся, като от вида на зрещо грозде. Сърцето ми се радва от нея, когато ми тръгва по време, по прав път, аз вървя след нея от младини, но малко навеждах ухо и я приемах и намерих в нея много поука за себе си. Аз напредвах в нея, ще въздам слава Онова, който ми дава мъдрост. Аз се реших да я следвам, ревнувах за доброто и няма да се подстравя. Душата ми се подвизава заради нея и в телата си бях точен. Простирах ръце към писането и съзнавах моето невежество. Амин. Благодаря на Бога, че тези думи се изпълниха в живота ми. Господ ме избавяше, когато скърцаха за зъби срещу мене. Когато чаках и виках, добре, добре, ще видим, ето сега ще го видим, сега ще отиде. Но те си отидаха, а аз останах. Защото викнах към Бога и Господ ме чу.
Теменушка иска да прослави Бога, имаш думата. В понеделник двамата с мъжа ми бяхме на косъм да ни блъсне трамвай. Просто наистина стана чудо, аз не можах да реагирам, но вапна ме спря и просто имах някакси мир в сърцето, нали, смисъл, не реагирах така остро, бурно, просто наистина се мъчо видях чудо пред очите си. Благодаря на Бога, че ми помогнахте. За тия, ето, Господ се грижи за нас. Преди да прослави Бога, ще се помолим и за дрехите. Господи, слава да бъде името ти. Молтеха дрехи и ги поставаха върху телата на апостолите и бесовете се махаха и болестите се отмахваха. И ние вярваме, че ти си същият, апостолите ги няма. Но ние вярваме, че от твоето тяло Исус ще се докосне до тези дрехи. Амин. Ние те молим и Душе Святи да преминеш през тези дрехи. Амин. Да ги осветиш. Амин. И хората, които ще ги приемат, също да ги осветиш. Амин. Да видиш със силата си и присъствието си от тебето на главите им, до пръстите на краката им, и от пръстите на краката и до косвите на главите им. Амин. И да ги очистиш и да ги осветиш. Амин. Когато тези дрехи бъдат поставени върху болните, ние сега съединяваме с кръвта на Господ Исус Христос, с Духа на живия Бог, със Святия Дух, и ви заповядваме болести духове. Когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болните, напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог ме определил място, или се връщайте. Амин. В раните на Исус болните да бъдат изцелени. А след вечерята изпяха хим. Нека да изпеем хим. Алелуя! Алелуя! Великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа,
Нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса, нему слава во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ми. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. Цяла София. Амин. Цяла България. Амин. По целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. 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 По време на молитвата за дрехите чувам Отче наш. Добре, когато занесете дрехите, да кажете молитвата Отче наш, ако е възможно и с болния човек. Ако той не може да говори, поне вие да кажете тая молитва. Важно. Аз благодаря на Господ, брат Петър. Да. Благодаря на Господ, дето сте ме подкрепили в молитва. И сега успях да дойда. Браво! И няколко дена...